Какво става, малки хора? Днеска аз ще играя на Построй си лодката! Това е играта Build a Boat. По принцип малко О, не, хубав. Вече имам приложение, с което мога да едитна това видео, хора. И всичките ми видеа може би ще бъдат едитна. Първо, трябва да се науча как се ползва. Второ, аз съм дебел и не знам. Така. И между другото, забравих да ви кажа да знаете, да ми видите новия скин, който си направих. Да, точно талисмана ми. Феникс the Fox. Ама с мускулчетата, вижте го, то има и големи мускулчета и лицето му. Даже му съм мърда лицето. Добре. Чуйте само звука, брат. Какво беше това? Окей, това не ми беше звънеца 100%. Това бе защо беше като Марио, бе, брат. Окей, хора, нека да почваме да си направим лодката. Ама тази лодка ще бъде магична, тя ще може да лети накрая, между другото. Гледайте чак до края, за да мога да си направя голяма къща, която... Да. Къща. Да гледате до края. И сега, нека да почнем с... много здрав блок. Сега. Опа. Аре бе, ма ние са от тук. Окей, хора. Хора, я да видим. Тук. Зига как сме го направили. Така, ето и ще свети зад нас. Имам едно желязо. За всеки случай това желязо ще бъде точно ето тук. Отпреде. Трябва ни сега балончета да слагаме. Балончета. Балончета да слагам. Нямам повече. Бум. Умри. И сложи. Умри и сложи и марима. Окей. Супер. Между другото, ето тук ще сложим ето. Така. Бум. Мисля, че сме готови. Аз бъгнах. Окей. Не сме готови. Какъв е този блок, между другото? Аре бе. Нещо не ми зарежда, хора. Аре бе. Проблем. Не, брат. Как ще сложа сега това? Ето. И сега влизаме вътре. Дали балоните летят? Ами да, стават. Добре. 3, 2, 1. Само пробваме дали летим. Летим! Супер! Саши.
летящата лодка, хора. Между другото ви казвам, че на края на видеото ще направя истински цял самолет. Само с 50 блока. Никога не сте виждали така с глупост. Затова аз само трябва да кацна ето тук. Пак да извадя балоните! Извади балоните! Не! What the heck? Може ли някой да ми обясни как скочих от това, брат? То си лети, брат. Е, за късмет. Дай ми нещо за късмет, бе. Още едно столче. Имам вече 3 такива столчета, бе, брат. Не ми трябват. Do you wanna play? Do you wanna play? When mom can be. Между другото, точно и те ще ми трябва да събираме за тях. Нека да си направим. Между другото, скоро идва края на видеото, но още не ви дошло. Ще направим най-тъпата лодка на света. С 3 блокчета. Ще върна с 3 блокчета. Ама... Не. Знаете кой? Ете, ще го направим. Бра! То не може. Забравих. Ще го направим. Цак. Хванах цаката и за... Ето и. А тото и дебело ли бе? Не очаквах толкова дебелото и да бъде. Окей. Сега слагаме и... Слагаме ето. Това просто ще ги сложа ето тук. За да е готино това е. Не, за какво ни е просто това, искам само да попитам. Това ще бъде буста на самолета, който ще сложим отзад на края на видеото. Нека да слагаме балончета. Бум. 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 Така. Сложих балончетата. Бум. И... Ето го. Какъв е той, бе? Той има гуми. Между другото, аз искам да си купувам гуми някой път вече. На края на видеото самолета ще бъде с гуми. Но не с двигатели. Добре. Искам само да видя дали летим. Летим ли? Летим. Не. Атка. Ама брат, ар да летим, бе. Нека да летим, нека да летим. Казвам ви точно на момента, че буквално то чест не трябваше да го слагаме там, брат. Много ни тежи. Аре, искам да пипна ето и брат. Стоп! Стоп! Искам да щупя честа. Щупи! А така, удари честа само. О, те големите, искам да щупят честа. Искам да големите. Щупете с честа! А така. Добре. Не честа! О, точно това. Абе. Не. А така. Щупете честа. Айде!
Време е за лете. О, това прилича на много грешно нещо, ама няма значение. Да летим. Буквално летим с 3 балончета, брат. Опа! Това отзаде, което виждате в момента, ще бъде на края на видеото от двигателя. Между другото, мога и да правя и втора част на тая игра, защото може и да ви е готино. Не! Струших едното балонче. Ама летим спокойно. С буквално 2 балончета летим. Добре. Самолета ще бъде маничък. Защото нямам достатъчно балони. Ама за какво означава достатъчно балони, бе? Той Дени. Между другото, аз ви казах, че мога да направя втора част на тази игра. Затова втората част ще бъде с Дени. Да. Втората част ще бъде с Дени. Ой, добре. Че аз летя, защото... Брат, между другото, балоните са ми точно такъв цвят, като на тя. Небе. Ей да завим бързо. Риум. О, това е ужасно. Не, бягай. Не! Не, брат. Докъде ще стигнем по нея? Няма да оцелеем. О, не. Забелязах, че нямам пувка. Нямам ръка! И обувка, между другото, нямам. Оцелявам на едно блокче. Оцелявам на едно... Как се... Умрях просто на парченца. Ще го направи на мисъл. Опа. Писиш ли? Писиш ли? Чест. Между другото, те често може и да ни трябват, да ви кажа, за много готини неща. Хора, смятам се да построим самолет. Какво ще кажете с мене? Сменили сте? Не? Супер. Време е да построим самолет. Ама тото и най-здравия самолет. И най-малкия и в същото време. Втори епизод ще направим много по-голям с Дени. Тогава ще купя много балончета. Ще имам достатъчно пари за 15 балона. Ще си купя 15. Чувате ли колко много малко ето е? Не, бе, там са доста е. Така. Значи, никой от вас не е виждал по-тъп самолет от моя, нали? Какво ще кажете? И за пилота му трябва стъкло. Опа, братче, оклепах всичко. Това изглежда странно, ама ще му сложа още едно стъкло. Как ще изглежда сега? Ужасно. Супер, просто е супер. Серай, бе. Брат, аз ще щупя този стъкло с моите мускули, бе, брат. Аз съм вътре в стъклото. Сега трябват ми много балони, хора. Той няма, ама издържи 100%. Така.
Не, няма да ме издържа и цялото всичкото. И ето къде ще бъдат двигателите. Тук ще бъдат двигателите. Да, знам, че е тъпо. Ама ще ни... чак, аз забравих между другото за буста, който ще слагаме. Ето го бустито. Това изгледа готино между другото. Няма го. Там исках да слагам нещо друго. Не бе, брат. Имам идея. Не, няма. Балони. Един тук. Един тук. Един тук. Един тук. Един тук. Само дали е въпросът, че ще може да летим. Не знали. Само мисля, че ще може да летим. Пробваме само. Летим ли? Това е най-странното летене на света, хора. Ама... не, брат. Аз имам на обратен самолет. За първи път виждам така с простота, ама няма значение. Айде. Затова ще трябваше... Всеки самолет има два пилота. За първи път виждате самолет с един пилот, буквално. И то от първия век. Розовия самолет. Ще пробваме да минем с преобърнатия самолет играта. Между другото е доста лесно да се кара с преобърнат самолет, между другото. Затова аз просто ще премина така отгоре на всяко едно ниво по най-бързия начин е така. Брат, тези балони са много силни. Не знам как ме издържат той. Той в истински живот куч нямаше издържи, бе. Или просто материала е много крехък. Ако беше много крехък, ще да го щупя с моите силни крака, бе, брат. Да, вие видяхте ли какви мускули имам на краката? Бре, нека да караме, майко мила, аз вече съм стигнал до нито едно ниво. Ето го нивото, бе. То аз къде карам тук? Погледнете ма. Между другото, аз я забелязах буста, че е най-малкото нещо, което съм виждал на света, ама няма значение. Бе, брат, аз трябва да падна, бе. Аз не виждам къде е всичко. 3, 2, 1, падам. Пускай балони! Не! Окей, горе до тук ще си бере този епизод, само да ще купя балончета. Това беше най-странното нещо, което съм виждал. Това не ми даде пари, брат. Съжалявам, просто хора ще трябва да направя така. Ето така. Пум. Виж колко съм бърз! Уи! Аз съм пъртичат. За вечеря съм. Това пари ли не ми даде? Стига, бе! Окей, ще направим сега най-голямата простотия, която сте виждали на света. Бум. Шакалака. Сядаме. Това е малката лодка на света. Просто ще преминем през второ ниво. Най-бързата лодка на света. Той най-бързото нето на света, бе. Знаете ли, кой ще се опитам да мина, брат, цялото ниво с тази лодка? Уи. Опе. О, майко, видяхте ли какво салто на... Спри, бе! Тридано. Тадарирон, дон, дон, дарарирон.
Не, брат. Ми каже, че цялото ниво ще го мина. И тази мръсна гладна лодка. Невъзможно. Ще бъда първия ютубър, който го е правил май. Кажете ми, ако има други, защото ако няма, вау. Окей, това беше странно, не знам как просто стана това. Ако не ми даде пари, брат. Добре, дари ми парички. Сега е време да си вземем да сметна ли, че ако... Знаете ли какво ще си взема и тако? Ако ми се падне едно балонче, брат. Дърво за къща. Бре! Къде бяха балоните? Те не преминах балоните. Трябва да има 5 милиона вече пъти. Нека да умрем отново. Нека да умрем 10 пъти. Бум, бум, бум. Бим, бим, бам. Нека да умрем вече на първо ниво. 3, 2, 1. Чакай. Карай. Дондори. Къв си ти, бе? То си направил цяла лодка, бе. Ой! То си цял кораб. Между другото, аз с един мой приятел, Яви се казва, и играл съм на тази игра. То беше от когато имах към 10 милиона пари. 10 милиона купчета и 10 милиона хиляди пари в тази игра. Имах толкова хубави неща, които си бях запазил. И бях си запазил един кораб, който бяхме направили заедно. Ама ви казвам, кораб, как да ви го опиша, ама кораб като Титаник кораба. Так толкова голям да е. Наистина не мога да ви опиша колко голям беше. Беше целият бял, беше много хубав. Някъде около колкото Титаник беше. Много голям беше. Много се радвахме с това. Имаше си кабинка отгоре. Беше много готино. Беше много голямо хубаво изкуство, което съм правил. Поне най-красивата лодка на света, която съм правил. Това беше много красиво, което съм правил там. О, не! Пет. Вече имам 10. Ако се абонирате за моят канал, ще получа блок. Браво, е! Получих блок и стъкло за къща. Обещавам ви, че за следващото видео аз ще направя къща с... Опа. Ще направя къща с... Стига, бе! Стига съм пардял. Ще направя къща с Дени и самолет. Братче, спрля... Добре, край на видеото. Чао, чао!